В рамките на Bata Agro анонсираме за пръв път нашата професионална услуга за гроздобер под бранда InterAgri Pro Solutions. Това е цялостна услуга, която включва последната генерация грозде комбайн, който е зад нас, New Holland Brown, наш оператор и наша професионална сервизна група, която е на разположение през цялото време на гроздобера. С тази услуга осигуряваме оптимизиране на разходите, намаляване на зависимостта от човешкия фактор, намаляване на зависимостта, разбира се, от форс-мажорни обстоятелства, много по-бързо прибиране на продукцията при много по-оптимални разходи. В рамките на платформата InterAgri Pro Solutions в бъдеще ще можем да предложим и услуги с специализирани трактори за лозарството и овощарството и специализиран прикачен инвентар на Клеменс.